сватите, най-хубавите жени имат бизнес вените. Най-хубавите коли карат аригатите, най-хубавите жени имат бизнес вените. Яша, папи, яша, аригат сити. Заше дека дом папи поздравява Видео Лазар, най-добрия. Човек е добър и се отчете, тарикат си ти. Аз съм бил на много събития и хората, когато даряват, всички си отиват, а при мен хората не се заминали. Уважение, гордост към мене. Бъдете живи, здраве, благословени от Господ и сете каза да се уважаваме. Бъдете живи, здраве от Твое име и от Беатриса, от някоята певица, от Сашо Лайфа и цели оркестър. Айде те верен мешаве оригинално на всички гости. Яша, баби, яша, таригат си ти. Имаш много пари и апартаменти. Айде, яша, баби, барвало си я. Аз да не съм чита, бе, брат ми. Апартаменти, къщи, гори. Айде, баби, яша, таригат си ти. Имаш много пари, купиш та жени. Айде, бобра, яша, таригат си ти. Я чекала ки бубу, а ке чуча, чуча. Само за Видео Лазар специално. Мене са топки за оркестъра. Елега, Георги казва за моя татко, за моята опора, за дом папи, така наречения. Яша, бе! Лати бубо, лахаваре чуча, лати бубо, лахаваре чуча, лати бубо, лахаваре чуча, лати бубо, лахаваре чуча. Адреса вече знай се при папи смени. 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 Котонец, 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 клец, клец, клец. Яша, Георги! И тега дом папи поздравява шефката. А Тошко шефката. Тошко не е шеф, тя е шефка. И Аша!
Francesca tem uma cooperação. Vamos cooperar sim. Olha o Tosco. Essa chefe já tá me bobinho. Tam tam tam.